Добър ден, колеги, журналисти и гости на днешната виртуална пресконференция, организирана от консултантска къща от Игла до Конец и Агенция за дигитални услуги Алма Комуникация за модна къща Палома Фешен. Поводът за тази виртуална среща е представянето на най-новата лимитирана линия на дизайнерката Поля Кинова, която е носител на най-високото отличие за мода в България – Златна игла на Академията за мода. Тук е и Ваня Кинова, управител на модна къща Палома Фешен. Техните актуални предложения ще видим малко по-късно с мултимедийни материали, снимки и видео, като Поля Кинова, а и Ваня ще допълни и двете ще ни разкажат какви са акцентите, на какво е заложено в новата колекция, както и кои са предимствата на чисто новия бутик на Палома Фешен. Както знаете, буквално преди дни, да не кажа преди часове, беше открит бутика Палома Фешен, нов бутик, чисто нов, който се намира в квартал Манастирски Ливади на улица Синанишко езеро 7, но за това ще чуем малко по-късно от самите Ваня и Поля Кинови. Още в самото начало ще отбележа запомнистото се участие на Боряна Баташова, както и на българските топ модели Гергана Дончева, Вероника Стефанова, Петя Велкова, Никол Предьова и Ива Атанасова. Радваше факта, че Гери Дончева и Вероника Стефанова са тук сред нас и по-късно ще получат думата, за да споделят първите си впечатления от най-новите произведения на Палома Фешен. Сега ще помоля всички присъстващи да изключат микрофоните си. Камерите могат да бъдат включени сега или пък по-късно, но за микрофоните включвайте ги само ако взимате участие в пресконференцията. Още нещо, което е много важно. Ако възникнат технически трудности, може да пишете в чата или да потърсите съдействие на телефон 0882273347, на който отговарям Ивана Стоянова от моя екип. Между прочим, ще помоля тя също да напише номера на телефона в нашия чат. Нека сега да поканим дизайнерката Поля Кинова, която ще ни представи своята нова лимитирана линия дамски облекла. Заповядайте, госпожо Кинова. Както и откриването на новия ни бутик, в моята работа приоритет винаги е било изработването на сватбени, официални и вечерни тоалети. Но тази година решихме да направим нещо ново, нещо по-различно, за да могат нашите клиентки да бъдат облечени в Палома Фешен и в своето ежедневие. Така се роди идеята да създадем колекция от дамски облекла в лимитирана серия, която е ориентирана към всички, които искат да изглеждат стилно и модерно и да бъдат облечени качествено и комфортно. Линията включва елегантни рокли и сака, които, както вече казах, са подходящи за носене и в всекидневието. Роклите са с дължини около и над коляното, в прав силует и в А-линия. Закачливи чубки и полухи придават лек обем и същевременно допринасят за комфорта при носене. Ръкавите са с различни дължини. В колекцията присъстват шалияки, малки джобчета, декорации от дантела и ръчно пришити перли, малки стилни панделки. Всички тези детайли и акценти създават усещане за финес. За колекцията съм избрала и използвала висококачествени естествени материи, като вълна, букле, кашмир, сурова куприна и дантела, която е с висок процент памук в състава си.
Дрехите са много меки и удобни, подходящи са за есенно-зимния сезон. Цветовете, които съм използвала в моделите в колекцията, са класическо бяло и черно, както меланж, пастелни тонове на синьо, бледо-розово, каре и, разбира се, червено. Определено мога да кажа, че доста ми допада да творя с тези материи и смятам да работя и занапред в тази посока. Това е, което исках да споделя с вас до този момент. Благодаря на Поля Кинова, че ни въведе в своя творчески свят и ни представи най-актуалните си предложения. Мога да кажа, че новата линия на Paloma Fashion наистина е едно отлично съчетание между елегантност и в същото време модерни нотки и акценти. Въпреки, че всеки един от аутфитите е издържан в един стил, линията предлага богатство за избор от хората, които са различни и по вкус, и по нагласа, и по манталитет. Както забелязвате, не казвам и по възраст, защото за модата възраст няма. За модът сезон възрастта не важи. Всеки един от аутфитите е издържан в, казах вече, една много функционална и в същото време актуална линия. И искам да направя комплимент на Поля Кинова, че е експериментирала с различни материи, силуети и цветове. Специално ще подчертая, че снимките, които видяхте, са кадри от откриването на новия бутик на марката, където за първи път Paloma Fashion презентира новите си предложения пред десетки гости от бизнеса, артистичните среди, ценители, почитатели, фенове на Paloma Fashion и на Поля Кинова. Сега отново ще дам думата на госпожа Поля Кинова, за да ни разкаже вече по-конкретно за различните аутфити от линията. Тук ви представям модел, изработен от Туит в бял цвят с плетени финни златисти ламени нишки. Роклята е в прав силует. Акцент с модела е дантелен шерит, избродиран ръчно с перли за разкош. Роклята е подходяща за вашата работна среща или работен обяд, извинете. Нека да видим следващият модел. Тази светло-синя рокля е изработена от вълна, която е изключително мека на допир. Силуета е прав. Акцент в модела са скрит канон и закачливи чупки. Декултето е високо и дискретно подчертано с фини бродирани маниста. Модела е подходящ за носене в ежедневието, в офиса. Виждаме на екрана един от червените ни модели. Това е червена кашмирена рокля, много мека, в силует А-линия. Полухата в частта на полата придава свобода на движение. Акценти в модела са скритите джобчета и стилната малка панделка. Роклята е подходяща да носите по време на вашата делова среща или на прием. Следващият модел, моля, благодаря. Тази рокля е в меланж. Този материал, с който е изработена роклята, е букле. Акцент в нея е памучна дантела, която е използвана по линията на декултето и е пришита върху джобчетата. Силуета е А-линия. Подходяща е за носене в забързаното ежедневие. Този модел е от две части. В прав силует, изработен е от букле. Тук съм заложила на чистотата на линията на силуета. Тоалета е подходящ за носене на вечерна среща или дори парти. Акцентирам с декорация от черни перли. Следващият модел е в нежно розов цвят.
актуалното за сезона каре, отново много меко и нежно на допир, букле. Туалетът е от две части, късо право сако и рокля сукман. Акцент в този модел е самият плат. Подходяща е за носене всеки ден, дори без специален повод. Закачлива и младежка. На тази снимка виждате мен заедно с прекрасните ни модели, представили част от новата ни колекция по време на откриването на новия ни бутик. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Наистина, съгласете се, че съвсем друго се е, когато авторът, твореца, говори за своите рожби, за своите произведения. Още веднъж благодаря на Поля Кинова за тази интересна презентация на новата линия на Палома Фешън. Сега ще дам думата и на Ваня Кинова, управител на новия бутик. Сигурен съм, че тя също има интересна информация, свързана с този чисто нов проект, с предстоящите начинания на Палома Фешън, която информация тя би пожелала да сподели с всички нас. Заповядайте, госпожо Кинова. Благодаря ви, професор Стойков. Здравейте на всички. Благодаря, че днес, макар и онлайн, сте тук сред нас. Аз ще започна малко отдалече, но това, което мога да кажа за новия бутик е, че 2020 година за всички се оказа едно ново начало. И в началото на тази година, след като представихме новата си колекция от сватбени официални облекла на нашето самостоятелно ревю, като че ли предрекохме своята съдба и събитията около нас, мотото ни беше свързано с новото начало и възраждането и не сме си представяли, че за нас това ще бъде един толкова съдбоносен момент. Сменихме локацията на нашия магазин, имахме го като идея от доста дълго време, но реално това се случи в тази настояща година. Намираме се в квартал Манастирски ливади Запад, на улица Синанишко езеро номер 7. Това е едно различно място, една уютна и стилна обстановка, място, където всеки един клиент може да се потопи в един свят на красиви сватбени официални рокли. А както разбрахте, от тази есен вече предлагаме и елегантни туалети, които човек може да носи в своето ежедневие. Новата модна линия, която представихме преди броени дни, също е едно ново начало за нас. Идеята да създадем тази линия се роди от жаждата да направим нещо ново, нещо различно. В нашия бутик постоянно предлагаме такива различни модели, като по този начин ние гарантираме една индивидуалност, неповторимост и елиминираме еднообразието. Вярваме, че всяка една дреха има душа, трябва да излъчва стил, да бъде уникална, да носи своя сексапил, да бъде качествена. Буквално преди броени дни направихме едно парти, освещаване на нашия нов магазин и тук е може би момента да благодаря на всички, които ни уважиха, подкрепиха, застанаха зад нас. Благодаря на всички медии и журналисти, благодаря и на вас, професор Стойков, за възможността за тази виртуална пресконференция да се реализира. Благодаря ви. Още веднъж благодарности към Ваня Кинова и поздравление за новото начинание. Предполагам, че за всички ще бъде твърде любопитно да научим и мнението на първите, които са имали удоволствието да посетят новия бутик и да бъдат облечени в аутфитите от лимитираната серия, а именно нашите топ модели Вероника Стефанова, Гергана Дончева, Никол Предьова, Петя Велкова и Ива Атанасова. Поли, честит нов бутик, прекрасен е, всичко е много красиво, което се очакваше от теб. Новата колекция е много удобна и хубавото е, че най-после ще може в ежедневието си да бъдем облечени с твои туалети. Благодарим ти за красотите, които създаваш. Новата линия на дизайнер Поля Кинова е логическото продължение на развитието на бранда Paloma Fashion.
Тези рокли са с изискан стил, минималистичен, шик и са много приятни за носене, с удобни кройки и, както виждате, са много красиви. Познавам Поля от повече от 10 години и се радвам на това, че най-накрая тя отприщи в себе си именно тази си страст към ежедневните и по-неофициални облекла, не за официални поводи, а за ежедневието, за деловата дама, която уважава себе си, която държи на перфектния външен вид. И се радвам, че все повече жени ще имат възможността да се докоснат до нейния уникален стил. Желавам ти този благодарят се много емоции, много приятни клиенти, които всъщност твоите дрехи и новата колекция, която е много изискана, много стилна, предназначена за всички бизнес дами. Съм сигурна, че всички ще бъдат много впечатлени от нея. Аз лично съм. Много по-различна е сегашните ти колекции, които са много елегантни рокли, кучински рокли, но смятам, че това е едно ново попадение, ще бъде шокиращо, феноменално и съм убедена, че ще имаш още много златни дни. Поли, искам да те поздравя за прекрасния нов бутик. Всичко е толкова вълшебно и приказно. На световно ниво, във всяко едно отношение. И да те поздравя за новото начинание, а именно новата колекция, която е ориентирана към бизнес дамите. Сигурна съм, че всяка една от нас ще се препознае в някои от туалетите. И ти пожелавам още повече успехи и последваща златна игла. Поли, честит бутик, честита нова колекция. Когато живота ти даде лимони, направи си лимонада. В това време, в тази трудна година, ти направи нещо уникално. Поздравявам те за избора, поздравявам те за прекрасните нови дрехи, с които можеш да ми радваш. На повече събития. Желая много успех от все сърце. Продължавай да твориш. Току-що видяхме и чухме наистина много мили, много сърдечни и искрени думи и пожелания от Вероника Стефанова, Гери Дончева, Никол Предьова, Петя Велкова и Ива Атанасова с първи впечатления, споделени по време на откриването на бутика. А както добре знаем, първите впечатления са много трайни впечатления, защото те са директно върху така наречената табула раза. Тоест, първото впечатление е без конкуренция или както ние хората, които се занимаваме с комуникации и медии, обичаме да повтаряме. Човек не може да направи, а тук ще те парафразирам, дрехата не може да направи два пъти първо впечатление. Самата Гери Дончева, която е дългогодишна клиентка на модна къща Paloma Fashion, е тук сред нас, затова ще я помоля да допълни впечатленията си за творческия стил на дизайнерката Поля Кинова и най-новата й линия. Искам да й благодаря за това участие, както и сега виждам, че тя е облечена в нещо наистина зашеметяващо. Гери, не знам, ще издаваш ли тайната, но това е вече твое право, но те моля да допълниш впечатленията си за творческия стил на дизайнерката Поля Кинова и най-новата и линия. Заповядай. Благодаря. Здравейте и от мен, колеги и приятели. Казвам здравей на целия екип на Paloma Fashion, защото той не се ограничава само с Поля. Сега като слушах видеята, моите приятелки и колежки, топ моделите, които видяхме, поздравяват Поля. Аз поздравявам и целия екип, и Ваня, и въобще всички, които стоят зад креативното творчество на Paloma Fashion. За тази стъпка, какво още мога да добавя? Това беше липсващото парченце на пъзела в цялостната картина на този бранд Paloma Fashion, защото именно това липсваше. Имаше нужда от ready to wear, от такива красоти, които да може да носим не непременно за официални поводи. Искам да разкажа накратко за една моя история, която се случи през 2016, да кажем. Тогава дизайнер Поля Кинова ми изработи уникална рокля за
Виенския бал в Австрия, в Виена, не този тук в България, в Виена. И я попитах, има ли друг човек, който ще бъде с твое произведение на този бал. И тя каза, да, има една възрастна дама, тя е чужденка и се довери на мен и на творческия ми екип да създадем рокля за нея. И аз без да я питам какъв цвят е въпросната рокля, с каква дължина, каква кройка и обем, просто знаех, че ще има такава рокля на бала във Виена. И когато отидох на бала, там може би имаше над 10 000 посетители на този бал, видях роклята, която е изработила Поля и бях убедена, че това е роклята, бях убедена, че това е дамата. Защо? Защото носеше този уникален почерк, носеше този уникален стил и духа на Палома. След това се свързах с Поля и казах, роклята тъмно-синя ли е на цвят? Тя каза, да, тъмно-синя. Каза, знам коя е роклята. И това много ме впечатли, как от 10 000 човека аз забелязах коя точно е дрехата, произведена от Поля. Така че съм сигурна, че и новата линия на Paloma Fashion ще поеме именно по този път, по пътя на индивидуалността, по пътя на запомнящото се появяване. В момента съм облечена с една моя много любима рокля, която също е изработена от дизайнер Поля Кинова. Тази рокля имам, може би, почти 10 години и все още ми става, все още е в безупречно състояние. Не знам дали добре се вижда и кристалите, които са по нея. С нея бях в Лондон на руския бал, който се проведе в Бъкингамския дворец. И искам да ви кажа, че събрах погледите най-вече заради роклята и заради начина, по който тя изглежда. Така че, Поли, да си жива и здрава и твой екип също още дълги години да продължава нашето приятелство, партньорство и продължавай да си толкова значима за всички нас. Благодаря! Много благодаря на Гери Дончева за този чудесен коментар, за тези, дори бих казал, съкровени отзиви. Само ще направя една малка корекция. Професора обича да прави корекции. Не са били вперени погледите в тебе, само заради роклята в Бъкингамския дворец. Така че аз не съм съгласен с тази констатация. Днешната ни пресконференция е ведра, усмихната, така че има място и за хумор, и за приятелски шеги, но ние продължаваме, тъй като сега следва и още един коментар и впечатление. Ще помоля Мис България Свят 2017, Вероника Стефанова, тя също е сред нас, да каже тя пък какви чувства, какви мисли са е вълнували, когато е имала първо съприкосновение с новата линия на Поля Кинова за Paloma Fashion. Заповядай, Вероника. Добър ден на всички от мен. За мен беше истинско удоволствие да съм една от първите дами, които можеха да се насладят на новите туалети на Поли. Туалетите са изключително удобни, с изчистени модели. Има и ярки цветове, които наситени като червения цвят. Има и по-нежни, като розово, като бебешко синьо. И смятам, че тези туалети могат да се приложат в ежедневието. Извинете ме, но понеже съм дъщеря ми и тя пуска едни играчки, само за секунда ще се преместя. Ще й дадем думата и на нея. И на нея ще й дадем думата. Заповядай да продължиш. Да. Тя вече много говори. И съм щастлива, защото ще мога да обличам едни стилни туалети в ежедневието си и те да са Paloma Fashion. Много, много благодаря на Вероника за тези наистина завладяващи, естествени, казани от сърцето думи. Колеги, въпреки, че заради епидемичната обстановка срещата ни днес е виртуална, мисля, че това не пречи да се потопим в обстановката и атмосферата на новия бутик на модна къща Paloma Fashion. След като добихме по-подробна представа за новата дамска линия, предлагам да видим и кадри от самото откриване на бутика, както и коментар на още една
много важна дама и клиентка на марката, госпожа Боряна Баташова. За да открием официално новия храм на красотата и изяществото. Искам да ви кажа, че това е мястото, където всички можем да бъдем част от приказката, наречена Paloma Fashion. Приказка, която започва през 2005 година и е родена от мечтите на една жена, чието най-голямо желание е да дарява красота и усмивка чрез творбите, които създава. Както всички знаем, това е Поля Кинова. Аплодисменти. През 2005 година Поля създава Paloma Fashion и много бързо успява да наложи свой собствен стил и почерк, с който да подчертае красотата на съвременната жена. Нейните сватбени, официални и вечерни туалети са направили щастливи безброй дами, а новината, дами и господа, е, че тази есен ще имаме удоволствието да се насладим на нова лимитирана серия, която е елегантни облекла, които съчетават в себе си изящност, изискана красота, стил и комфорт. Колекцията включва елегантни рокли и сака, които са подходящи за носене дори в ежедневието. Тази вечер аз имам удоволствието да съм облечена с един от туалетите от новата колекция, а сред вас ще видите прекрасните Петя Велкова, Мис България свят, Вероника Стефанова, Ива Танасова и Никол Предьова, които също са облечени с част от колекцията. Всички сте ги видяли и съм сигурна, че всички сте ги харесали. Моделите са ориентирани към всички модерни дами с усет към естетичното и красивото, към стилното и изящното. Преди много години един американски философ, мислител и поет, чието име Ралф Емерсън, е казал: любовта към красотата е вкус. Създаването на красота е изкуство. Представям ви човека, който създава красота. Вашите аплодисменти за Поля Кинова. Здравейте на всички! Много се радвам, че сте тук тази вечер и ви благодаря за уважението. Пожелавам на всички здраве най-вече в тези времена, в които живеем. Надявам се наистина да ви харесва новото ми място. Тук съм и ще продължавам да творя това, което чувствам. Благодаря ви! Нашата виртуална среща продължава. Идва време за въпроси, ако има от ваша страна или пък някой иска да сподели свое мнение. Кой би желал, заповядайте. Тъй като само ще помоля, не всички са индикирани със свои имена, някои са от айфони, а преди да кажете това, което ви вълнува, или да си зададете въпроса, просто се представете като име и позиция евентуално. Заповядайте, кой иска думата? Кой иска думата за въпроси, за мнение? Аз бих могла да се включа с един въпрос. Въпрос от Гери Дончева, заповядайте. Поли, ти имаш такъв уникален поглед, страхотен стил, но откъде най-вече черпиш вдъхновение? Откъде се вдъхновяваш да създаваш всеки път различно нещо и да вдигаш летвата все повече? Благодаря. Здравей, Гери! Благодаря ти за въпроса. Знаеш, винаги вдъхновението идва от различни неща. В повечето случаи обикновено се вдъхновявах до сега от природата и местата, които посещавах, но тази година поради обстоятелствата ми се наложи твърде дълго време да стоя затворена вкъщи и ми беше доста неестествено и странно да не правя това, което обичам. И може би времето, свободното време, с което разполагах, ми помогна да реша да направя тази колекция, която, както ти знаеш, отлагах от доста дълго време. Благодаря. Други въпроси?
Аз бих искал да попитам госпожа Кинова, какви са цените, какви са най-низките, най-високите цени в нейния нов бутик и дали тези цени са съобразени с сложната ситуация днес, с корона кризата, с намалените платежоспособни възможности на клиентите. Благодаря. Благодаря за въпроса. Ценовия диапазон специално за лимитираната серия от елегантни облекла варира между 400 и 900 лева. Благодаря. Други въпроси, колеги? Давам думата на Славяна Манолова от вестник Труд. Заповядайте. Здравейте. Съжалявам, че не успях да дойда на откриването на бутика, но сега придобих представа. Искам да попитам, понеже Палома Фешън е известна с сватбени рокли, официални тоалети, означава ли, че сега поне за известно време изоставяте тази по-официална линия на заден план и се насочвате към по-ежедневните облекла? Здравейте, благодаря ви. В никакъв случай няма да се откажа от това, което най-много обичам, а това е да създавам дрехи за вашите специални поводи. Ще вървят едновременно двете линии за напред. Благодаря. Други въпроси? Здравейте. Да, заповядайте. Пепа Попова съм от Ломан БГ. Първо искам да поздравя Поли. Знаем, че Палома означава гълъб и е символ на свободата да летиш напред като птица, така че пожелавам и в това и начинание така един висок, дълъг и успешен полет. Аз присъствах на откриването на новия бутик и представянето на новата колекция. Видяхме наистина много елегантни облекла, вдъхновени може би от Джаки Кенеди, ако щете и от Мелания Тръмп, защото любимото синьо на Мелания присъстваше, деколтето на Джаки присъстваше в една от роклите. Искам все пак да попитам Поля, кой туалет постави началото на колекцията и има ли любима рокля в колекцията? Чудесни въпроси на госпожа Пепа Попова-Кънева. Моля Поля Кинова да отговори. Благодаря ти, Пепа, за въпроса и за поздравленията. Първата рокля, която постави началото на колекцията, доколкото си спомняме, е бялата рокля, която носи Ива Атанасова. Това е роклята с перлените обшивки върху дантелен шириц, които подчертават стилно декултето и линията на роклята. Напоследък все повече забелязвам в себе си, че червеното става мой любим цвят, така че червената рокля от тази моя колекция ми е любима. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? Имате ли, колеги, други въпроси? Добър ден и от мен. Добър ден. Здравейте, Мила Захариева. Мила Захариева, президент на Дамския бизнес клуб Ексклюзив. Заповядайте, госпожо Захариева. Благодаря много. Като председател на бизнес клуб, поздравление за новата колекция, вдъхновението на Полина. Много ще сме щастливи да бъде поканена и в нашия клуб с цел дамите да достигнат така до нейното творчество и вдъхновение, което реализира де-факто. Красотите, които създава, са известни на всички, но бизнес стила имаме нужда от него в ежедневието на бизнес дамите. Поздравление за което. Много ще се радваме господин професор Любомир Стойков да бъде със съдействие и покана имаме, ако прецените, в подходящ момент да гостува на събитие на Бизнес Леди Клуб. Госпожа Кинова. Чудесна идея, чудесна идея. От госпожа Мила Захарева към Поля Кинова, към Палома Фешън. Аз и друг път съм участвал в събитие на Дамския бизнес клуб, така че с Бизнес Лейди Ексклюзив,
Така че, каквото зависи от мен, ще направя, но все пак това е въпрос на допълнително уточнение. Много е хубаво, колеги, че редом с журналистическите въпроси, ето, има и предложения, които имат социален характер, професионален, бизнес характер, но ние още не сме приключили, така че заповядайте. Други въпроси или мнения имате ли? Имате ли, колеги? Аз поне не виждам. Поне не виждам. В този момент бих попитал и помолил госпожа Поля Кинова, ако иска в заключение да каже това, което е вълнува в момента, тъй като ние вече се ориентираме към приключване. Госпожо Кинова. Благодаря ви, професор Стойков. Искам още веднъж от цялото си сърце да изкажа своята признателност и благодарност на всички вас, които ни уважихте днес. Изказвам благодарност на всички журналисти, на вас, на вашия екип и пожелавам на всички да бъдете най-вече здрави и успешен и прекрасен ден. Благодаря. Аз бих искал да изразя признателност и на топ-модела Гергана Дончева за участието, и на Вероника Стефанова, и разбира се на всички останали участници, модели, организатори, които са съпричастни към това наистина стойностно събитие, което трябва да бъде насърчено, защото в тези трудни дни, месеци, не смея да кажа и години за българската модна индустрия, за бюти индустрията, госпожа Поля Кинова, госпожа Ваня Кинова, Палома Фешън дават пример за това, че трябва да се продължава напред, че трябва да се инвестира и да се прави всичко възможно, не само да оцеляваме, но да се развиваме, да се усъвършенстваме, да се разрастваме, независимо и, както се казва, на пук на коронавируса. Ще изразя благодарност и на моя екип за организацията и реализацията на днешната виртуална пресконференция по повод представянето на новата линия и новия бутик Палома Fashion, съответно на Ивана Стоянова, Хелена Тодорова, Калин Стойков. Още веднъж искам да напомня новия адрес на бутика на марката, квартал Манастирски Ливади, улица Синанишко езеро, номер 7, телефон 0878 14 90 15. Ако може, ще помоля пак Ивана Стоянова да запише тези данни в чата. Бих искал да уверя, че всички колеги журналисти, които присъстват днес, както и тези, които поради най-вероятно обективни причини не са могли да се включат, в рамките на деня ще получат после информация от екипа на Отигла до конец и Алма комуникация. Не се колебайте, търсете ни за допълнителна информация. Закривам пресконференцията и ви пожелавам един много красив и успешен ден. Симпатията е взаимна. Благодаря.